Здравейте, потребители на YouTube и VBOX. Аз съм Гари и днес ще ви покажа как да строите в сървър на BaseBuilder и как да използвате магиите в уния LAR 3, как се казаха, забрах името. Постоянно ме питат в сървърите как да строя, как да ползвам магиите. Ами много лесно. С тази команда. Ще я напиша и повече никой да не ме пита. Това е за бейсболера. Това е за бейсболера просто. А другото ще ви го покажа след малко. Ето, запишете си го и го запомнете. Аз го помня наизуст. То е много ясно. А другото също е ясно. Бинт, което искате, аз не ползвам. Ултимате. Той. Ето тъй. И с Н ползвате командата, която сте избрали. Моля ви, не знаем по това, не го зная. Ами просто ме интересува да го знаете или не. После някои хора не го знаят. Затова аз го пиша, да го запомните. Готово. Значи, ето ви как ще е такова. И така. Това беше от мен. Аз съм Гари. И тъй. Чао.